Здравейте, дами и господа, аз съм Ленс БГ, а вие сте с първи епизод на Hill Climb Racing 2. Пътна поредица в канала и ще играем Hill Climb Racing 2. Надявам се да ви хареса, ако така бъдете много поканени се абонирайте в канала. Ако някой от вас не знае каква е тази играта, общо за създаване с колички, малко детски. Изглеждаме, че съм на камера и се надявам да ви хареса. Това са ботове в първото. Разобрани. Аз съм на тази преди, съм да се развитно. Ще видим това, ето, първото задание сме готови, сме с 480 точки. Както виждате, тук има различни лиги, в които се отключват различни коли. Така, тук както може да видите, Silver 1, Silver 2, Silver 3 и така до Diamond и последното е Legendary, но има време до тогава. Цветна шапка, не ме интересува цветна. О, имам безплатен апгрейд, така ще апгрейдиме и ще се върнем след рекламата, защото ще има реклама. И ето ли отново след рекламите, вече съм апгрейднат автомобил. Апгрейднах на окачването, така че сега ще има по-устойчиво на скопчета и такива работи. Има нови карти. Това е доста скърно, това съм играл. Не да видях, че тя е синята кола, нали колата е на последната, а преди беше някъде по средата. И доста гадно, защото тези коли не са чак толкова силни. Но може пъти да ги се променили, не се знае. Аз знам горе-долу кои са добрите коли, така че няма да се качвам първото различно глупости. Сега ще направим първото ни клипче. Направих на салто. Не спознаваш. Така, още точки. Отлично, хубаво време. Ето има част извадене. Това е втората кола и тя е добра, тази също е добра, бегито е много добро, това също е добро, мотора мен не ме кефи, Ламборджинито, това е много малко коли, да, доста са променили. Взимат се от евенти тези коли, преди буса беше третата или четвъртият автомобил тук, вау. Колко нови коли има. Добре. Доста интересна игра. И се надяваме да отключим всички автомобили. Има и мисии. Така. Трябва да се апгрейдим колата 3 пъти. Спечелиме така. Добре. Така ето тук може шапки да се сменим. Така. Vehicle. Да ще сменим. Това ме кефи. Добре, почваме. Това в първи епизод се надяваме да стигнем поне до първата лига, да включим първата кола. Няма да имаме сигурно първи да я купим, но във втори епизод да я купим. И сега трябва само да я включим. Се надявам това да не ме изпревари Йохан. Тук ще се бусна. Стабилен буст. Каква хубава част ми се падне само. И сега тук пак се бустим, това е Fuel Boost, което значи, че когато вземем гориво, се бустваме. Както виждате, те е толкова направят, няма шанс да не стигнат.
Тук са нашите съперници, както може да видите. Аз това не мисля, защото няма шанс да ни бият просто. Няма шанс. Тая игра има главно две механики в едната тук, да създаваме и купите на автомобиля, в другата има едни карти, които правим рекорди с метри. Колкото повече метра стигнем, толкова повече пари печелим, но за сега все още е заключен този час, защото това не е това няма смисъл. Да, в този смисъл първите апгрейди съвсем спокойно може да стигнем до втората кола. Ето, ние сме на половината, почти даже малко повече. Минахме първата мисия и ни даде джемчета и някакви други. Добре, трябва да отворим още един чест. Да спечелим още едно състезание, което ще направим сега и като цяло 10 състезания да спечелим. Така, и почваме. Надявам се това да стане. Скачаме от въздуха също печелим стотинки, погледнем стотинки, команда оператори. Това е зелен точка там, перфектна старт, трябва да се стараем да направим, защото като ще се изстрелваме доста малко повече от другите. Просто мисля, че има шанс срещу мен. Няма шанс. Няма шанс да се стигнеш до фолфлайда на мен. И той ще има доста различни трасета. Това се карат на гората, има хелмски, да не знам какви. Това е някаква ферма съвсем. Тук на старт, пакът на старт, вижте как тръгнахме наравно с всички, което е много, няма шанс. Така съм буф, след това като вземем горевото и се стрелям напред, ще ми пише карта. Така ще не стига много. Спомням като и открашвам. Така се няма. Вижте строим кравички, знаци. Включваме някаква нова карта, минаваме с таска 12 джемчета, Open Chest, така 5 минути. Добре, това е последното състезание и включваме новата кола. Да включим това за парите, да съберем и пари, да купим това епизод, защото доста бързо се да правят колата е, за тази кола скажеш, която първият се ще ми бият тук, защото това е вече бавно да къде се състезавам с такива, но се надявам поне да съм втори. Добре, втори съм, супер. Бориме се тук за второ място. Ето колата ми така да това да се бъде за второ, няма шанс. Защото това може да се открепя. Той се обърне колата и ще на главата и вземе пак с нас. Това трябва да бъде на колата ми, че няма да пак. Бъде пак, че колата се това на дъна, втори, има последно състезание. Само тук да сме втори. Тук няма да скачим. Добре, тук да изкачим, Не. Струших си главата и финиширахме. Слизавам на първо място. Супер. Ето, включихме колата. Мисия... Каква мисия съм минала? Task complete time. Добре, още 12 джема. Добре, трябват ни 1000.
Така, нека да отидем. 3500 точки ми трябва да... В такъв случай ще се гледа малко работи и така да може да имаме шанс за първото място. Се надявам колата да е по-бърза. Малко пари дадох на вятъра, но няма как трябва да се апгрейдна, защото... Що се апгрейдна, защото пак съм втора. Не! Ето минаваме го. Имаше си от апгрейдите. Супер. Добре. Тъй ще се гледа, няма страшно. Така, много се засилихме. Взимаме и първото място. Буст, супер сме, айде още един буст. Супер, ето тук има буст. 750 метра сме карали. Добре, пак сме на първо място. 4 поредни състезания. Не. Нека ни много след рекламите. Тук имаме чест за първо място. 10 поредни състезания сме направили. Отваряме така. Да не... Още само малко парички ни трябват. Така... Чести, добре, още части, добре. Вау, тук много части отключихме. Много джемове ни дадоха. Точки. Така. Не може още да сложим втора част, но ги имаме. Правиме. Много състезания. Има две такива. Ето вече отключихме другата карта, там да събираме парички, но ние вече имаме 8000 по новата кола. Даже веднага ще апгрейдна двигател от върхи. Така имаме нови дрежки. Така, нова шапка. Добре. Им предлагам да видим какво ще стане, защото го отключим така. Окей, добре. Така. Трябва да стигнем 1000 метра. Добре. Нека да пробваме с новата кола, разбира се. Се надяваме да стигнем 1000 метра. Това е, може би, малко по-голяма версия на нашата първа консола. Тук е малко по-висока и има някакъв roll cage.
Иначе горе-долу като първата, която прилича малко. Не знам, може би само с това си мисля, но предполагам, че това е подобрена версия на първата кола. О, 1000 злота награда за дистанция от 440 метра. Супер! Надявам се поне 2000 метра да направя. Първия сега. Защото ще спечелим едни 4-5 бона, които ще ги използваме за другата кола, която отключим. И да се купим веднага, което не е буквално 400 метра има по 1100 злато, така че за следващите би трябвало да са на 1100. Следващата кисика с жълтици. Скачва батерията на телефона, няма проблем. Ето още 150, даже преди 1100 метра, така че скок 1000 метра. Надявам се на време още 1000 метра. Планираме се за 2000 метра. Разбира се, ако направим повече, супер, но минимално ще се представя да направя 2000 метра. Защото колата не е пълна, все нещо доста слабо, не да скупа. Не направихме 1000 метра, станаха. Взехме наградата тук и сигурно 2000 метра отключваме втората карта, така че се надяваме с първата кола да направим 1000 метра. Така. Добре. Ще направим още едно състезание за края на епизода и ще приключваме да пробваме новата кола и на състезания. Така. Така, сега се надявам да съм най-бързият тук господата. Така. Трябваше да видим какви части да става, ако да сложим някакви части, защото за нея е но поне бихме, така че сега няма нужда. Важното да сме първи. Значи трябва да това с 5 секунди по-бързо от нас. Добре, минахме 4000 точки. Това епизод минахме. Включихме и нова карта. Така минахме и тук 1000 точки. Надявам се първи епизод на Hill Climb Racing 2 да ви е харесал. Така ще слушайте лайк бутона и се видим когато се видим. Чао, чао!